с много приятен полет от Солун. Всъщност ние пътуваме от Халкидики с мъжа ми и с, както разбрахте, бърз, приятен полет от Солун. След колко време? След час, може би, малко повече, ще кацна в Санторини. Била съм и там, всъщност за първи път бях преди 3 години. Влюбен съм в това място, не защото един от най-известните и предпочитани гръцки острови, а защото наистина е впечатляващо. Изгледайте целия влог, ще бъде много романтично. Там ще си посрещна поредния рожден ден. На колко години ще стане, ще видите по-нататък в влога. Приятно гледане! Разбира се, пътуваме само с ръчен багаж. Лятото е много удобно, защото много дрехи се събират в ето тези малки куфари. Това ми е любимия модел на Samsonite, който се става по-широк, така че ще ви го сния малко по-близо до главите. Няма чупене, уникален куфар. Наистина, всяка една стотинка за куфар Samsonite се заслужава, повярвайте ми. И другото нещо, което като жокер мога да ви кажа, е, че е много удобно да пътувате с ленени ризи и то с дълъг ръкав, защото често на летищата е доста студено. За лятото говоря. Аз съм с много хубава риза, емблематична, всъщност на италианската марка Twinset, но е много подходяща за гръцки остров и въобще за Гърция. И панталонки Twinset. Един от багажите беше щателно примерен и претеглен, защото вижте с какво самолет ще летим, много малко. Честно казвам, чудвам се, защото на доста гръцки острови сме били, но на толкова малък самолет не сме летяли. Още по-смешното случай е не малкият самолет, а че мъжът ми е купил първи места, т.е. да сме най-отпред, а ще следнем последни, защото там няма врата, оттам качват багажа. Преди 4 години бяхме в Имуировили, малко градче тук на Санторини. Всъщност те са едно до друго градчетата, а сега сме в, как се казва? Ия. Ия. Пише се О-И-А, но на гръцки се чете Ия. Пише се О-И-А, но на гръцки се чете Ия. Всъщност това градче е известно с най-красивите залези. Дори току-що видях паркинг Sunset. Залезите сега по това време на годината, колко романтично, са в 9 без 10 вечерта. Сега ще видим и хотелчето. Фанари Вилас, това ще е хотелчето ни за следващите 4 дни. Съвсем достатъчно обиколим. Hello. Съвсем достатъчно да обиколим и да видим това магнетично място. Всъщност тук всички апартаментчета са буквално вградени в скалата. Ние имаме джакузи и басейнче. Ето го тук. We have every day there is a housekeeping lady that will come and will change the water, the towel. Here you have the sailboats, an iron board, an iron, some water here. The espresso capsules here are for free. Everything in the room is complimentary from us. Много е романтично. 100 is the reception number. I hope you enjoy your stay. Yes. Thank you very much. Thank you. See you soon. Банята никак не е лошо дори. И тя е в този стил. Ами да си пожелая приятен престой в Санторини. Седнахме първа вечер на една прекрасна маса към хотела, в който сме. Всъщност утре вечер ще празнувам пак тук. Това красиво и магнетично място с най-красивите залези. Искам да станете свидетел на първия залез, който го влогвам от Санторини. Каквото и да кажа, е малко. Камерата обира хора,
На живо е нещо впечатляващо, нещо нереално. Все едно слънцето влиза в морето. Около нас има стотици хора. Вижте на хълма лодките отдолу, катамараните, всички хора, които са на Санторини, са дошли да гледат този спектакъл, защото това е истински спектакъл на природата. Сега ще си поръчаме и ще пием едно вино за мое здраве. Мъжът ми избра много хубаво гръцко вино. Знаете, гръците имат доста хубави вина. Совиньон Блан, Флорина. И се пие младо вино. Ето, 2023 година е реколтата. Евхаристо. Ресторанта към хотела е Fine Dining и това е първото преди яси, което поръчахме. Паталджан. Никак не прилича от селския ни паталджан на нашото село Пергадики, но предполагам, че е много вкусен. Второто ни предястие е едно от най-любимите ми. Много обичам фава и октопод. Това е страхотна комбинация. За първи път дори ядах тук преди 4 години. Много ми хареса. Това мога да кажа, че е типично, може би, ястие фава с октопод за Санторини. Първото ни основно е фрикасе бакаляро. Между другото, ние го едем в нашото село пържено. Сега е с хорта и бял сос, точно като фрикасе направено. Вкусно ли? Но. Браво. Завършваме вечерята с ето този десерт. Как се казва на гръцки? Галактовутеро. С бутерцесто и крем. Да. И канела. Нещо второ. Айде, лека нощ от нас. Първа прекрасна утрин. Аз съм накрая, също закуската е свършила, но мъжът ми е взел плодове. Ето ви. Знаете, от детокса на Витерама е хубаво да се започва сутрин с плодове, с зеленчукови шотове, с смутита, така че аз ще ги пропусна смутитата и шотовете, но затова пък имам плодове. Тук е магично място. Много интересни неща ще ви разкажа. Изгледайте целия влог. Наистина съм на много специално място. Нещо много важно коментираме с мъжа ми за всички вас, които един ден бихте и искате да посетите Санторини. Много е важно, хубаво да си подберете хотела, защото много от хотелите гледат към калдера, т.е. към вулкана. Ето за това говоря тук. Естествено, много и от хотелите гледат към залеза. Както видяхте, нашия гледа има невероятна гледка към залеза. Така че подбирайте ги, не се подлъгвайте по това, че са по-луксозни. Идеята тук да видите най-красивия залез, според мен, в цяла Европа е тук на Санторини. И то в селцето Ия. Ето. Няма по-гръцко. Всъщност това е химна на Гърция. Зорба с гръка. Това е зорба с гръка. Посълзих се. По-гръцко. Музиката наистина е най-лесният начин да докосне душата на човек. Просълзих се от тази гледка, от тази музика. Днес е рождения ми ден и аз съм свързана много с Гърция. От малка пътувам. Детето ми е кръстено в Гърция.
просто сме щастливи. Година празнувах рождения си ден в Рим. Хора, не правете тая грешка да ходите лятото в Рим. Това е кошмарно изживяване. Трябваше да си хвърля според изчисленията монетка на Фонтан дю Треви. Буквално ходих на една страна до фонтана. Имаше сигурно не знам колко милиона туристи. Беше ужасно. Тук е по същия начин. Има доста туристи, но никакъв случай не е да се блъскаш или да те задушават. Така че в големите градове летата ни ви препоръчвам по-добре на остров. И между другото има хора, но не е примерно както Амалфи и ония район. Въобще Италия, мисля, че лятото е прекалено пренаселена. Една бърза разходка и отиваме да хапнем. Това е една зона, която се казва Периболи. С В. Добре, Периболи. Интересно, че в Санторини има множество църкви старинни. Това е в Ия основната църква и е типично за този район. Вижте с колко камбани е църквата, с 6 камбани. От едно време и църквите в миналото се изглеждали по този начин. Каза се, че няма места в този ресторант, в който мислих, че ще отидем, на който съм била преди време. Затова пък сега отиваме в един друг, Black Rock, черната скала се казва. Много е красиво слизането. Качването ще видим какво е. Я да видим и ресторанта как изглежда. Започваме с млечен дом. На здраве от обяд. Да сме живи и здрави. Седнахме крайна сметка в едно прекрасно ресторанче с невероятна гледка. Всъщност ресторанта, в който не успяхме да отидем, е ето този долу, който го виждате. За него трябваше да резервираме, може би седмица преди да дойдем тук на Санторини. Затова пък намерихме друго прекрасно ресторанче, което е с невероятна гледка към целия залив. Храната също е доста добра. Аз си поръчах октопод, мъжа ми скариди, много е приятно, прохладно. Продължава моят празник. Шампанско, да знаете, морската храна е изключително много върви. Така ли, господин Костов? Ние си, ето ни дойде ни храната. Той скариди, аз октопод. Изглежда наистина прекрасно и е много вкусна. Значи в Гърция, ако дойдете и не ядете портокал пита, то пита на гръцкия баница, да има портокалова баница, много ще сте загубили. Това е едно от най-вкусните неща, които съм яла през живота, въобще десерти. Типично гръцки е и съм учудена, че на Санторини го предлагат в толкова добър и вкусен вариант. Вече 10 минути сме. Ох, всъщност 10 евро струва. Извинявам се, и вижте как с магарета става предвиждането. Ние вече 10 минути слизаме. Между другото току-що и се подхлъзнах и паднах. 10 евро ли струва? Да, 10 евро е да се върнете с магарето по целия този кълдъръм. Не знам колко е хуманно, защото е ужасно стръмно, но те са свикнали. Отиваме да пием кафе и ще решим как ще се приберем. Ето и гледката. Разбира много от магарета, ама знаете, в България магаретата някакси няма този блясък, който го виждам тук. Те явно добре се грижат за тях. Заведенията тук на брега са доста по-добре изглеждащи, в смисъл, вижте дизайна им. Може би тук е по-добър вариант за обяд. Утре ще дойдем тук да обядваме на брега. Казва се, че Амуди е най-добрият ресторант в Санторини. Тук
Току-що го разбрахме от момчето, което работи, едно от момчетата, които работи тук. Храната е изключително на ниво, много вкусна. Мястото уникално. Уникално е мястото. Долу в залива е, на пристанището. И ето го нашия съсед. Дана съм от рибната витрина. Има изключително голям избор. Това е дилов агри, розово, познавам го огромно. Чалуш ли е? Братовчеда на Вагрито. Значи братовчеда на Вагрито. Наистина е доста впечатляваща витрината. Това ресторант още веднъж. Да знаете, най-хубавия ресторант в Санторини. Моди Фиш ресторант. Между другото, днес съм с една много красива рокля. Тя е Боко Стил и е на Патриция Пепе. Много е подходяща за островна рокля, а и не само за плаж. По принцип не е прекалено прозрачна, удобно с бански, но въпреки това ние сме на много прохладно място. Всъщност този ресторант ви го препоръчвам и защото е много прохладен и много приятен като обстановка. Храната е прекрасна. Видяхте рибната витрина. Пак казвам, утре ще дойдете задължително да направим един късен обяд. Мили хора, с риска да си изпусна телефона, влогвам. Както казва човека, който води, това е Санторини Ферари. Вау! Санторини Ферари. Yes, the full condition. Чувате ли? Или Мазерати, кой както си пожелае. Много музика. Само няма музика. Между другото, учудена съм колко са послушни, как са дресирани магаритата. Това е стара, нереставрирана църква. Разбрахме, че много от църквите са били разрушени от различните катаклизми, които е имало през годините. Искам да се потопите малко в духа и атмосферата на Санторини, по-скоро на селцето Ия. Не е ли райско? Втори красив залез. Ще посрещна Санторини и ще отпразнувам и рождения ми ден. Съм с черна, много стилна рокля. Хора, обичам да посещавам такива красиви места. Ето, за това ви говоря. Не е ли магия? Тук е момента. Пак пием също вино, което пихме с нощи гръцко, много ни хареса. Тук е момента, в който, мили хора, искам да ви кажа, че нищо в този живот не се прави без любов. Не се прави, наистина се просълзявам. Това е човека, който 11 години ме кара да се чувствам щастлива, обичана, спокойна. И много ти благодаря. Обичам те. Мъжеш ти за мен? Току-що получих предложение за брак. Това сериозно ли ми говориш? Естествено. Ще го пусна. Това ще го пусна в видеото. Добре. Ами, ще гледате по-нататък рилса да видим какво ще отговоря. Оранжево. Ще го снимам. Искам да го снимам. Цялата тази красота. Искам да станете свидетел. Дори няма да го пусна в стори, а в YouTube, знаете, видеята остават за винаги, така че цялата тази красота искам да я видите. Слънцето ще се скрие точно след една минута.
Благодаря, благодаря, благодаря за прекрасния ден, за прекрасния ми живот, за всичко. Ето, скрива се. Тук заляза слънцето точно в 8:39. Почти е скрито. Ето, край. Празничното ми меню започва с скариди, които са с мандарини в сурово състояние. Много добре изглеждат. А това са калмари, които наистина изглеждат много добре. Направени са по много специален начин. Те са реално гриловани с зеленчуци. Рождения ми ден е към своя край. Искам да видите днес как изгорях брутално от слънцето. Тоест, да знаете, мъжете се много добре. Аз съм се мазала с слънцезащитен фактор и въпреки това тук слънцето е много силно и много изгорях. Добро утро, трети ден в Санторини. Аз съм с много хубава рокля, която е всъщност плажна, но аз ще си облека за острова. Смятам, че е много подходяща. Новата колекция на Лавела просто надминала себе си. Аз съм без никакъв грим, нищо на лицето. Хората, които ме следят в Инстаграм, знаят колко много обичам да се поддържам и всъщност знаят, че нямам и никакви филъри. Ботокс съм си слагала буквално 2-3 пъти през живота ми. Тоест, поддръжката, за да имате такава сияйна, плътна, хидратирана, свежа, младежка кожа на 43, е не само кремовете, естествено козметиката е много важна. Аз години наред използвам Фурлет, най-добрата козметика в света. Това е нанотехнология. Всичко друго е компромис. Това е най-доброто, което може да използвате въобще. Повече от 10 години я ползвам и знам ползите. Крем, серум, ето го и серума, и лосион. Лосиона ми е travel size, понеже, както знаете, съм само с ръчен багаж. Ето го и лосиона, рефайнинг лосион. Но това, което исках да ви кажа е, че грижата за кожата не са само кремовете. Ето сутрин пия магнезий. И то без глицинат. Това е най-усвояемата формула и изключително подходяща за организма на Виридиан. Пия цветни есенции. Взимам цветни есенции в случая за благодат, изобилие и благодат. Пия топла вода, мия си лицето с студена вода 30-40 секунди и всичко това е една дългогодишна практика, която, както виждате, ми се отблагодарява във времето. Продължава моята ваканция в Санторини. Ето и закуската. Днес успях да я хвана. Банички, гръцки, разбира се. И общо зато бих казал, че е доста семпла, но няма никакво значение. Сега ще избера някакви плодове. Вече съм в такси. Взехме току-що едно такси, защото искаме да ги се разходим в другото красиво градче тук на Санторини. Казва се Имеровили. Там съм била преди 4 години, когато за първи път бях на Санторини. Разглеждаме градчето и отиваме да хапнем. Ще направим един късен обяд. Отправната точка, откъдето може да тръгнете да се разхождате в Имеровили, е един малък паркинг, който е до Буда бар. Буда бар изглежда страхотно. И ето е гледката, която се открива пред нас. Добре дошли в Имеровили. Много е бутиково и много красиво.
Ето го хотела, в който съм била преди 4 години, Капари. Ясас. Изключително приятен, много хубав хотел. Това, което исках да кажа е, че тук няма голям изявен център, доста по-малко е бутиково, е много по-спокойно. На мен лично много ми харесва. Имате друг вид изживяване. Докато на Ия има голям център, много хора. И Мировили е много по-спокоен. Ето в далечината се вижда Ия. Ето го градчето. Селцето по-точно. Вече сме в Фира, столицата на Санторини. Те са свързани. Буквално на 5 минути разстояние са и Мировили и Фира. Сега ще ви снимам да видите как изглежда столицата на Санторини. Фира има една голяма крайбрежна, по-скоро панорамна улица с множество хотелчета и ресторанчета. И да, това е заведението, в което съм била преди 4 години, тук в Фира. Мъжът ми пие коктейл, аз кафе, защото искаме да обядваме в ресторанта, в който бяхме вчера. Истината е, че някои неща никога не се забравят, като това кафе, което е с невероятен дух и атмосфера. На островите е винаги много ветровито, но днес определено е доста. Вече сме... Вижте само какъв вятър. Катамараните не могат да акустират. Ето го и най-хубавия ресторант в Санторини. Най-хубав, защото е със страхотна рибна таверна, храната е много вкусна, обслужването перфектно и обстановката също е страхотна. Както знаете, вчера си запазихме една страхотна маса. Ето тази. Ресторантът е наистина на изключително ниво, само по начина, по който гледам как сервират храната. Знаете, че ние доста разбираме от храна с мъжа ми, обикаляме и в ресторанти, които са Мишлен или препоръчни от Мишлен. Това наистина е много добър ресторант. Пристигна ни салатата. Искаха да ни разпределят в чиниите, като в най-високите ресторанти. Ние отказахме. Концепцията на този ресторант е да дойдете да обядвате през деня тук на пристанището в Ия, а вечерта да изберете ресторант, който е нависоко и има гледка към залеза. Също това е цялостното усещане и цялостното преживяване. Ето го и октопода. And the sun-dry octopus. Христос. Ето и рибата ни дойде и малко обезкостена глоса. Това е една от най-вкусните риби. Глоса на гръцки означава език с зеленчуци. Вижте колко вкусно изглежда. Бях сигурна, че на такива места храната ще е много туристическа, но не, оказах се много неправа. Напротив, храната е изключително вкусна и много добре сервирана и явно и на такива туристически места като Санторини може да ядеш вкусна храна и прясна риба, добре приготвена. Ето го и нашето бутиково хотелче, фанари, вилас. Утре тръгваме, 4 дена напълно достатъчни. Поне за нас, защото вие знаете, ние живеем на Халкидики и за нас морето продължава. Ще видя как ще завърша този влог. Може би до вечера с красивия залез. Ето и нашата прекрасна, всъщност не стая, ами води се Супериор заради холчето, точно до басейна. Имаме и малко джакузи, което въобще не сме го използвали. Сега ще легна след тази голяма разходка да се попека. Часът е... Колко е часа? 5:15. Но е страшна жега. Нещо изключително ще ви покажа. Една от най-старите църкви на остров Санторини от 17 век. Я да видим. Отваряте само 25 октомври. Сега заради влога ми също отвориха. This is St. Catherine. Сент Катрин, Света Екатерина. Православен храм.
is in the island because after many earthquakes, this is one of the few that still remains as it was. And Mr. Darzeda, he had this from his family. You can light a candle if you like. This is from us. Браво! This is a fake gift from us. Евхаристо! And this is Saint Catherine and this is Света Екатерина. Наистина е много старина, вижте камбаните. Всъщност отваря се само 25 ноември на Света Екатерина. Завършвам влога ми, разбира се, с трети пореден залез. Утре ни е четвърти последен ден. Насладете се последно на тая красота. Всъщност тези всичките катамарани, които ги виждате, това са катамарани, които предлагат специална услуга вечер да гледате залеза. Тоест може да сте на почивка тук и просто да си наемете с група хора катамаран, на който да се насладите на красивия залез. След малко ще обърна и към залеза. Магично е, вълшебно е. Нямам думи просто, наистина. И с мъжа ми това си говорим тук. Залезите са много красиви, защото ги гледаме от високо. И сме виждали различни залези на Малдивите и въобще на други места по света, но специално тук на Санторини идеята е, че ги гледаме от високо и се вижда и морето по-добре и изпаренията на водата също добре се виждат. Точно така, и се вижда и морето много по-добре, изпаренията на водата и е някаква невероятна гама от цветове. Зимата няма да е. Благодаря ви, че изгледахте и този влог. Надявам се да съм ви създала добро настроение и слънчево лято от мен